Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Културният календар на град Сандански през месец юни ще бъде изпълнен с заключителни концерти на школите и клубовете в града. Началото дава самодейният театър към Народно читалище Отец Паисий 1919, а за всички предстоящи събития разговаряхме с менеджера на читалището Невена Станкова. Този петък на 18 юни предстои ни театралната постановка «Балкански синдром», която ще бъде представена от самодейния театър Пео Яворов. Аз така отидох на една репетиция, успях да надникна какво се случва, но не догледах до края, за да ми бъде интересно в петък, но наистина има много актьори, участват ми се че около 17 човека в постановката и мога да ви гарантирам, че ще бъде много забавна и много интересна. Важното да отбележим тук е, че искаме да си спазиме мерките, за да не бъде абсолютно препълнена залата, защото знаем, че ще дойдат много хора. Постановката ще бъде изиграна два пъти в 19 часа и в 21 часа. И другото важно нещо да кажем е, че тя е напълно безплатна, както винаги е била, но просто за да може да се контролират хората, които ще посетят на касата на площад България. Има безплатни покани, които всеки може да отиде и да си вземе. На 24 юни пък правиме, както всяка година, обичая Теньов ден, заедно с група Детелина. По принцип, миналата година за пръв път го направихме на поляната при мечето. Така беше доста хубаво. Имаше и уъркшоп. Тази година все още, тази седмица, така преговаряме какво точно ще се случи. Но като цяло пак ще бъде много красиво и интересно и се надяваме баба Бояна пак с такова желание да ни разкаже за билките, какво символизират, за какво помагат и къде можем да ги намерим. На 27 юни, това е другата неделя, имаме годишен концерт на танцова формация Хоуп. Тази година, за съжаление, децата не успяха да имат самостоятелни концерти и сега тепърва започваме с тези, не само на Хоуп, а и този на Звънчепа, който ще бъде на 30 юни. Тяхният концерт отново е на площад България. Те се водят годишни концерти, които децата пеят и танцуват всичко, което са научили през годината. А също така и нещо като своеобразен рожден ден. Звънче навършва 36 години, ако не се бъркам, а танцова формация Хоп 13. Програмата за събитията можете да следите в официалния сайт на Община Сандански и страницата им във Facebook. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.